Здравейте, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. Добре дошли на стадион Христо Ботев във Враца. В подножието на връх Вола ще се изиграе един от най-интересните мачове от програмата на 19-я кръг в шампионата. Ботев Враца срещу Левски. Едно много старо съперничество, което след дълга пауза беше подновено през настоящия сезон. Матчът през есента беше спечелен с лекота от отбора на Левски на стадион Георги Аспарухов. Сините спечелиха с 3 на 0, но тук на стадион Христо Ботев във Враца Левски играе традиционно трудно. Статистиката показва, че от 26 мача сините са спечелили 9, 11 срещи са завършили наравно, 6 победи за отбора на Ботев Враца през годините. Всичко това е предпоставка за един хубав и интересен матч в днешния неделен следобед. Главният съдия на матча Мартин Богдев от Бургас вече изведе двете 11-торки. Нека да ви запознае с главните действащи лица. За отбора на Ботев Враца на вратата с номер 33 Веселин Цветковски и пред него с номер 15 Антон Петров, с номер 4 капитанът на отбора Росен Ванков, с номер 29 Дарко Савич, 6 Тихомир Найденов, с номер 8 Светослав Валериев, с номер 21 Ивайло Раденцов, с номер 26 Асен Челъков, с номер 7 Илия Илиев, с номер 17 Иван Коконов и с номер 10 Бранимир Костадинов, старши треньор Антони Здравков. За отбора на Левски на вратата с номер 23 Пламен Илиев, 2 Дъсли Мюдър, 6 Орлин Старокин, 7 Даниел Димов, с номер 11 Симеон Райков, с номер 12 Жозе Карлош Ногейра Жуниор или попрякор Жунини, с номер 19 Иван Цветков, с номер 25 Сюлейман Диамотен, 28 Нуно Пинто, с номер 45 капитанът на отбора Владимир Гаджев и с номер 55 Йордан Милиев. Първа атака за домакините, тя се развива от дясно, където топката можеше да бъде отиграна и по-добре. От Раденцов Бранимир Костадинов ще води атаката на домакините. Той ще бъде подпомаган от Илия Илиев в по-задни позиция по крилата Коконов и Раденцов. 4-2-3-1 схемата, с която излиза Антони Здравков в днешния следобед срещу отбора на Левски. Идентична схема и за Николай Костов. Много промени има в състава на Левски. Те са продиктувани от наказания и контузии, получени по време на матча за Купата на България срещу Локомотив Пловдив през седмицата. Сега атака на Левски отляво. Нуно Пинто опита да центрира топката в наказателното поле, но ударът му беше блокиран. Много сериозни рокади в състава на Левски. Тони Калво не попадна въобще в групата за матча. Той страда от контузия. Наказани са Христо Йовов и Рамос, които получиха червени картони в четвъртък при отпадането на Левски от турнира за националната купа от Локомотив Пловдив. На резервната скамейка е Дарко Тасевски, който също се възстановяваше от контузия след мача с Локомотив Пловдив. А изненадата е стартовата позиция на Пламен Илиев, който започва като титуляр в състава на Левски. Предварителните информации беше, че неговата контузия е доста по-сериозна и той ще бъде възстановен едва за домакинството срещу Миньор Перник следващия уикенд, но явно медицинския екип на Левски е свършил великолепно своята работа и Пламен Илиев застава на вратата на сините в днешния следобед. Промени в защитата в състава на Левски няма в сравнение с мача от четвъртък срещу Локомотив Пловдив. Ще видим Йордан Милиев и Диамотен като централна двойка, от ляво Пинто, от дясно Мюдър. Старокин и Димов ще играят като опорни полузащитници в средата на терена. Пред тях ще е Владимир Гаджев. Джунинио на лявото крило, Райков от дясно, двамата най-вероятно ще сменят позициите си в развитието на матча, а като централен нападател днес започва Иван Цветков. Последният двубой, който се изигра на този стадион, беше през 1990 година. Преди 22 години матчът завърши наравно 2 на 2. Да видим дали и сега тези два отбора ще ни предложат равностоен матч. Доста различни са позициите, които те заемат във временното класиране. Отбора на Ботев Враца само на точка над чертата. Една точка е разликата между Ботев Враца и Видима Раковски след победата на Видима в този 19-ти кръг. Преди няколко минути пък завърши двубоят на Лудогорец срещу Светкавица. Убедителна победа за Лудогорец, която към този час увеличава преднината на Лудогорец прямо Левски на 6 точки. Така че победата е с еднаква стойност и за двата отбора. Старокин към Цветков, той с едно докосване за Гаджев. Топката стига до Пинто. В ляво е Райков и Жуниор. Бразилецът опитва да намери верния подход към вратата. Гаджев за Пинто. Ето неговото центриране. Там се разминаха защитниците и вратарят Цветковски. В края на кращата топката беше изчистена. Играта обаче ще бъде спряна, след като имаше сблъсък в наказателното поле.
Веселин Цветковски и Жуиньо са двамата футболисти, които останаха на тревата след този сблъсък между тях. Да видим на повторение ситуацията. Тук не игра по най-добрия начин Дарко Савич, който докосна топката непосредствено преди Цветковски да боксира. Първа интересна ситуация в матча, тя е пред вратата на домакините. Няма да има проблем с бразилския футболист на Левски и той ще може да продължи участието си в матча. Отборът на Ботев Враца на повече от 20 години се състезаваше в долните дивизии, след като за последно през сезон 89-90 игра в А група. През миналата година успя за мнозина изненадващо да спечели промоция, след като завърши на първо място в Б група. Намери място сред най-добрите 16 отбора в България и тази година се представяше добре, но допусна две загуби от началото на пролетния полусезон. Домакинска от Славия с 0-1 и със същия резултат загуба като гост на Черно море. Срещу силните отбори обаче като домакин Ботев Враца играе много добре. Иван Цветков пита да изведе Райков на върха на атаката. Именно това предимство дава факта, че футболистите, които в момента виждаме в офанзивната част от схемата на Левски, притежават много разнообразни качества. Те могат да играят на позицията на своя колега, могат да извършат непрекъснато ротации. Така че този елемент ще бъде използван и днес от Николай Костов. Старши треньорът на Ботев Враца Антони Здравков пък познава великолепно играта на Левски. Той работи на Герена до края на 2011 година. Познава отлично повечето от футболистите. Трудно би могъл да бъде изненадан. Това е може би най-сериозният кос на домакините в днешния матч. Тук опасна игра срещу Илия Илиев, най-опитният футболист на терена на 37 години. Илия Илиев е един от основните състезатели в състава на Ботев Враца. Именно той ще центрира от това статично положение. Ето изпълнението на прекият свободен удар, топката изчистена от Жуиньо. Ъглов удар в полза на домакините. От изключително значение ще бъде това как е възстановен отборът на Левски след изтощителния матч в четвъртък за Купата на България. Сините играха 120 минути в парк Лаута в Пловдив срещу Локомотив Пловдив. Отбора на Ботев Враца имаше възможност да се възстановява и да се подготвя за този двой през цялата седмица. Сега напрежение пред вратата на Левски. Топката изчистена, след това нов удар. Йордан Милиев блокира този шут към вратата. Удар от вратата. Последен с топката играл Ивайло Раденцов. Лявото крило в отбора на Ботев Враца. Видяхме обаче как преди секунди домакините успяха да създадат много сериозна суматоха пред вратата на Левски. Именно на тези статични положения ще разчита много Антони Здравков. Той иска висок процент на полезно действие, висока успеваемост при всяка една ситуация пред вратата на Левски, защото знае, че няма да има кой знае колко възможности в днешния матч за неговия тим. Даниел Димов. Към Жуиньо бе центрирана тази топка, но доста неточен бе пасът му. Димов и Старокин, това е също един любопитен момент в схемата на Левски, как двамата ще взаимодействат в средата на терена. Със сигурност не им се е случвало често да играят един до друг като опорни полузащитници, а синхрона между футболистите именно в тази зона е изключително важен за играта на целия отбор. Друг важен момент, който е в минус за Левски в днешния матч, е липсата на титулярните крила. Тони Калво, контузен испанеца, и Кристовал да Силва Рамос, който пък е наказан. Това дава възможност на Райков да намери място за първи път тази пролет в стартовата 11-торка на гостите. Засада. Иван Коконов беше зад защитата при подаването към него.
Да, виждаме от това повторение. Много на време Милиев се изтегли няколко метра напред, за да остави Коконов в засада. Пинто успява да задържи топката в очертанията. Пламен Илиев за Йордан Милиев. Савич, след това Гаджев. Коконов към Костадинов. Старокин успява да стигне първи. Димов. Много лошо пое топката и тя беше отнета от Илия Илиев. Сега Диамотен успява да задържи топката пред погледа на Иван Коконов. Десета минута на матча. Ето че Владимир Гаджев започва да иска инициативата при изнасянето на топката, да помага на своите съотборници при организирането на играта. Пинто за Димов. Добре изглежда построен отбор на домакините на Ботев Враца. Много компактно стои в тези начални 10 минути. Те още са свежи футболистите и успяват да уплътнят добре пространствата в защита. Тук грубо нарушение. Тихомир Найденов го извърши. Закъсня с това влизане. Райков Безел, по-добра позиция. Крилото на Левски искаше да остави топката и да тръгне след нея, но нямаше как да го направи при интервенцията на Найденов. Не получи картон за това нарушение Тихомир Найденов, главният съдия. Имаше основания да го направи. Мартин Богдев предпочита да запази на футболистите към този момент, поне в самото начало на срещата. Цветков за Димов. Жуниньо за Пинто. Центриране към Цветков. Той е взел добра позиция. Опита да остави топката за Гаджев, но беше изблъскан. Костадинов с едно докосване към Илиев. Той много добре сменя посоката на атаката надясно. Там е Коконов. Притежава необходимата скорост крилото на Ботев Враца. Пинто обаче много бързо успя да се върне и да уплътни зоната си. Сега Илиев. Отлична игра в защита на Димов. Възможно за бърза атака на Левски. Пас към Жуниньо. Тук трябва да даде всичко от себе си Антон Петров, за да стигне първи до топката и го прави. Димов за Пинто. Диамотен. Безспорно, малиецът е футболистът с най-сериозна визитка в състава на Левски. Дълги години той се състезава в италианското първенство. 4 сезона за Лече. Има матчове също така за Рома, където игра като преотстъпен. 4 за шампионата и 2 в шампионската лига. Със сигурност, ако успее да се адаптирам към българския футбол, към отбора на Левски, въобще към начина на живот в България, той ще бъде много полезен на сините. Дарко Савич наруши правилата срещу Симеон Райков. И това дава възможност за гостите да създадат опасност пред вратата на Ботев Враца. Диамотен и Росен Ванков един до друг. Ето и центрирането. Успява Цветковски да избие. Илиев. Много трудна бе ситуацията, в която се озовавам. Наблизо до него бе Гаджев. Нямаше как да поеме спокойно топката и да организира атака на своя тим. Костадинов успя да блокира паса в предни позиции и да предостави топката за своя отбор. Някакъв проблем обаче с Илия Илиев.
37-годишният атакуващ полузащитник на отбора на Боте Враца. Познаваме много добре Илия Илиев от изявите му с екипа на Славия. През последните няколко месеца той се забърка и в един скандал, свързан с неизплатени възнаграждения от отбора на Сливен. Успя обаче да подпише своя договор с Боте Враца и един от най-важните футболисти в състава на домакините. Трудна топка за Жуниньо. Цветковски. Диамотен надскача Костадинов. След това има вдигнат флаг за засада, но играта продължава. Правилно решение тук на главния съдия Мартин Богдев, който остави играта след като топката беше във владение на домакините. Савич. Цветковски. От Димов топката напуска очертанията, тъж в полза на Боте Враца. Диамотен. Много лошо спиране. Това дава възможност за Бранимир Костадинов. Милиев обаче успява бързо да се придвижи и да покрие своя колега в защита. Това са моментите, които отборът на Боте Враца може да използва. Следеше много отблизо Бранимир Костадинов, без късил дистанцията между себе си и Диамотен, очаквайки грешка от страна на защитника. Сега отново домакините си върнаха притежанието на топката. Асен Чалъков връща назад към Антон Петров. Отново Чалъков. Беше затворен от Цветков. Той извърши нарушение. Играта продължава. Ванков, ще за Цветковски. Райков. Старокин върна към Диамотен, той за Милиев. Орлин Старокин игра през есента като ляв защитник. Много често беше използван по този начин в състава на Левски. Сега обаче, след като беше привлечен португалеца Нуно Пинто, тази позиция изглежда осигурена по най-добрия начин и Старокин ще бъде използван като полузащитник. Той има опит, тъй като юноша на ЦСКА играеше дори като атакуващ халф. След това в Черноморец Бургас също, освен като ляв крайен защитник, беше използван и в халфовата линия, така че има качествата да играе на този пост. Димов. Топката стана лесна плячка на домакините. След това обаче Димов успя да блокира подаването на Валериев напред. Жуниньо към Пинто. Много активен е левият фланг от началото на мача за Левски. Грешка сега в отбраната на Враца. Димов не успя да стигне до топката. Възможно за контратака Савич. Тук върна Коконов. Костадинов търси позиция на върха на атаката и засада в този момент. Засада на Ивайло Раденцов. Виждаме Стенмир Илков, асистент арбитър от далечната страна на нашите екрани. Мисля, че решението му беше правилно. Сега нарушение извършено срещу Орлин Старокин. Асен Чалъков го направи. Играта беше бързо подновена. Цветков към Райков. Дублиране той в дясната зона. Удар на Райков. Савич успява да блокира неговия шут. Има проблеми обаче след като получи тежък удар Дарко Савич. И сърбина най-вероятно ще има нужда от наместа на медицинския екип на Боте Враца.
4 загуби допусна Левски от началото на сезона. Всичките тези загуби бяха факт при гостуванията на отбора. След идването на Николай Костов, една от промените, които можем да отбележим като факт, именно играта на отбора като гост. Костов успя да спечели и трите си гостувания в шампионата. Общо в 7 мача Николай Костов успял да спечели 6 от тях. В тези 7 мача включваме и 2 за Купата на България. Победа като гост на Банско в 8 на финалите. Загубата на Костов, единствената загуба до този момент, дойде именно в четвъртък от Локомотив Пловдив в шампионата. 5 победи, 3 от които навън. Милиев. Пасът му към Цветков бе пресечен. Цветковски. Бранимир Костадинов. Коконов и Бранимир Костадинов на скорост. Не успя да намери добре топката, за да стреля към вратата. Бранимир Костадинов, голмайсторът на отбора на Боте Враца. Той има едва 3 гола отбелязани от началото на сезона, но интересното е, че в отбора на Боте Враца 8 футболисти са отбелязали по 1 гол. Много сериозна широчина при голмайсторите за домакините. Много футболисти имат нюх към гола и успяват да се разпишат в противниковата врата. Проблемите на тима, можем да кажем, че идват в домакинските матчове. На своя стадион Боте Враца не успява да спечели срещу отборите в средата на таблицата. Една единствена победа срещу Светкавица в самото начало на първенството. Там нататък успехите тук липсват. Сега възможност за Левски. Гаджев на границата на наказателното поле задържа топката и след това много грешен пас на Владимир Гаджев. Веднага опит за контратака. Дълго извеждащо подаване към Костадинов. Пламен Илиев излиза. А играта ще бъде спряна. Нарушение на Костадинов. Ще използват скоростта на своята десетка футболисти на Боте Враца и виждаме от началото на матча. Те опитват с дълги извеждащи подавания на скорост да извеждат Бранимир Костадинов. Тук пък се открива една отлична възможност за Левски. 22-а минута, пряк свободен удар. Около 25 метра е дистанцията от мястото, където ще бъде поставена топката и вратата на Боте Враца. Вероятно Иван Цветков ще бъде футболиста, който ще опита да изненада Цветковски. Отличен изпълнител на статични положения. Иван Цветков, Жуниньо също е за топката. Отлична възможност за гостите. 23-та минута на мача. Цветков. Удар на Цветков. Встрани от вратата. Иван Цветков е най-резултатният футболист в сегашния състав на Левски, който е започнал годината. Има 6 гола, добави 4 асистенции към представянето си до този момент. Жозе Карлош Ногейра жуниор има 7 гола, но 6 от тях отбеляза с екипа на Славия през есенния полусезон. Много силно игра на предсезонта Жуниньо. За белите в 14 мача отбеляза 6 гола. Беше един от ключовите футболисти за доброто представяне на Славия през есента. Сега също виждаме, че нямаше нужда от кой знае колко време, за да се адаптира бързо към отбора на Левски. Вече има и гол на своята сметка. Отбеляза го при победата на Левски над Монтана с 3-0. Мюдер. Не успя да центрира и да преодолее Тихомир Найденов. Ъгъл в удар.
Райков ще центрира. И подаването му отлична възможност за Левски. Топката минава в страни. Старокин беше футболиста, който докосна топката с глава и я насочи към далечния гол на вратата на Враца. Добре отигра тази ситуация Орлин Старокин, но нямаше късмет. Не видяхме и реакция от страна на Веселин Цветковски. Нямаше никакво време, за да успее да неутрализира този удар. Все пак вратарят на Ботев си отдъхна, след като видя, че топката профучава покрай страничната града. Гаджев. На Пинто го дублира в лявата зона. Подаване на Пинто към Цветков. Отново португалец има възможност да игра с топката. Вече в наказателното поле и ново подаване във вратарското поле. Топката е изчистена. Тихомир Найденов въдворява ред пред вратата на домакините. Отново много добро включване на Нуно Пинто. Гаджев ще изпълнява корнера. Подаване към близката града. Там нямаше негов съотборник. Не изпълниха по най-добрия начин статичното положение гостите. В пас на Гаджев към Мюдер. Холандец имаше проблем при овладяването на топката. Ивайло Раденцов успя много бързо да изчисти в тъч. Райков за Старокин. Гаджев. Цветков. Димов към Пинто. Много Димов за Старокин. Опитват почвата футболистите на Левски, търсят свободно пространство в сгъстената защита на домакините. Мюдер опита да направи нещо интересно, но Дарко Савич внимаваше. Много близо един до друг играят бековете и крилата в състава на Ботев Враца. Отлична работа до този момент вършат Ивайло Раденцов и Иван Коконов, които скъсяват дистанцията между себе си и крайните защитници. По този начин не оставят свободно пространство за фланговите футболисти на гостите. Мюдер за Райков. Веднага Раденцов се прибира близо до Найденов и виждаме колко добра работа в защита върши крилото на Ботев Враца. Илиев към Илиев. Сигурно ви прави впечатление, уважаеми зрители, че отбор на Ботев Враца не е толкова плътно прибран в своята половина. Много често пресата започва още в противниковото поле. Всичко това говори за една добра физическа подготовка и достатъчно самочувствие в състава на домакините. Гаджев към Мюдер. Старокин изчисти им топката Тихомир Найденов, но струва ми се, че Старокин искаше да играе на двойно подаване с Дъсли Мюдер, а не с Симеон Райков. Гаджев ще остави им Дъсли Мюдер да хвърля от този тъч. Димов за Владимир Гаджев. Мюдер.
Опитват се да разгърнат тази атака по широчина. Футболистите на Левски вече отляво. Жуниньо прекали с индивидуалните действия, задържа прекалено дълго топката и тя му беше отнета. Диамотен спокойно успява да спечели въздушното единоборство. С Козлинов след това обаче грешка на Милиев. И Илиев успя да овладее. Няма нарушение. Димов сега има повече пространство за тази атака на Левски, но пасът към Жуниньо беше твърде неточен. Имаше още опции Даниел Димов при разгръщането на тази атака. Той предпочета да търси с диагонален пас Жуниньо, което се оказа грешно решение. Светослав Валериев наруши правилата срещу Владимир Гаджев. И Светослав Валериев и Асен Чалъков играят много агресивно от началото на матча. Явно това са част от треньорските напъствия на Антони Здравков към неговите футболисти. Те не оставят периметър за Гаджев, Старокин и Димов. Опитват се да вземат първа топка. Играят на границата на позволеното. До този момент това дава резултат. Димов беше изпреварен Райков и сега възможно за бърза атака на домакините. Раденцов. Нарушение на Райков, но и тук отбора на Левски успя бързо да се прегрупира, да затвори лявата зона в атаката на Боте Враца. Сега напрежение Ванков, капитанът на Боте Враца чисти. Жуниньо бе близо до него, сега бразилец успява да спечели отново топката и да я върне във владение на гостите. Пинто за Диамотен. Алиецът към Йордан Милиев. Гаджев. Жуниньо. Пинто е вляво. Гаджев иска късо подаване и го получава. Тук хубав пас към Жуниньо. Той обаче можеше да потърси Иван Цветков, който също се бе включил в атаката. Отново топката му беше отнета. Пинто срещу Антон Петров. И Веселин Цветковски успява да изчисти. Валериев. Много лоша пас от страна на Раденцов. И сега Димов отново успява да открадне топката. Райков. Изглежда малко напрегната, прибързана играта на Левски. Този пас на Райков ясно показва това. Имаше много варианти пред Райков. Той можеше да комбинира с Гаджев, който бе близо до него и напълно свободен. Райков пренави тази атака и Левски изгуби притежанието на топката. След това доста нескопосано отиграване от страна на домакините. Цветков. Димов. Старокин. Димов. Добър авантаж на Мартин Богдев вляво. Жуниньо. Веднага трима футболисти вече близо до него. Отново изгуби много време Жуниньо при обработването на топката и при избора на пас. Коконов. За Илиев. Той може да стреля от тази позиция. Много слабо. Слабо изпълнение на Илия Илиев. Той премина в Боте Враца през
2011 година. Между преди това два сезона с екипа на Славия. Много стабилни игри за този ветеран. Показва на по-младите някои тънкости в футбола. Техничен футболист с отличен поглед над играта. Сега преди малко, обаче ударът му беше далеч от истината. Николай Костов допусна първата си загуба в четвъртък, откакто е начало на Левски. Неговият отбор отпадна от турнира за Купата на България. И сега насочва усилията си изцяло върху на първенството. Милиев. Савич успява да стигне преди Симеон Райков. Тук отново Гаджев и Чалъков, един до друг двамата на полузащитници. Цветков. Слабо спиране. Топката беше изчистена след това и нарушение на футболиста на Левски. 10 минути остават до края на първото полувреме. 0-0 на стадион Христо Ботев във Враца. Ботев Враца срещу Левски. 22 години след последния матч между тези два отбора, тук във Враца отново сме свидетели на това съперничество. Старокин. Твърде силен бе неговия пас. Старокин изгуби топката. Сега невъзможно за бърза атака. Много добре преливат в нападение. В този случай футболиста на Ботев Враца. Костадинов в наказателното поле. Пада на тревата. Няма сигнал. Старокин. Сега има повече свободно пространство за гостите. Гаджев. В ляво е Жуминио. На върха на атаката е Цветков. Дясно е Райков. Цветков. Успява да върне пас на Гаджев. Той опита да сложи топката на главата на Жуминио, но не точно. Това ще бъде голф удар. Веселин Цветковски игра последен с топката. Виждаме на повторение ситуацията преди секунди. Малко преигра в този случай на Бранимир Костадинов. Свлече се като покосен пред вратата на Левски. Много близо беше и Мартин Богдев. Успя да улови този тънък момент и да не се подведе по действията на футболиста на домакините. Райков. Пинто. Отново по един стереотипен вече монотонен и неточен начин футболистите на Левски се опитаха да разиграят топката. Савич. Жунино и Мюдер не се разбраха. Отново Дарко Савич. Сърбинът подава към Найденов. Вкарва топката в центъра, където е Асен Чалъков. Извършено е нарушение срещу халфа на Ботев Враца. Пинто. Райков и Жуминио размениха позициите си на крилата, но това не дава някакъв резултат. Сега дълго подаване към Костадинов. Няма шанс да стигне до топката 23-годишния нападател на Ботев Враца. Бранимир Костадинов и Коконов бяха футболистите, които отбелязаха головете при равенството 2 на 2 срещу ЦСКА през есента тук на стадион Христо Ботев във Враца. Илия Илиев. Савич.
след това някакъв проблем с Коконов, който остана да лежи на терена след като изгуби притежанието на топката, може би се самоконтузи. Един от най-важните футболисти на Ботев Враца, Иван Коконов. От тук му изкълчи десния глезен. По всичко личи обаче, че ще може да продължи участието си в матча. 5 минути остават до края на редовното време на първото полувреме. Ботев Враца успява да даде един много солиден отпор на Левски. Резултатът е 0-0, като можем да кажем, че нямаше до този момент 100% на голови положения за двата отбора. Един удар на Старокин с глава, който мина покрай вратата на Ботев Враца. Домакините също създадоха една-две ситуации, при които можеха да отбележат гол, но все още очакваме попадението. Пинто. Гаджев. Жуниньо. Центриране към Цветков. Найденов успява да се прибере. От началото на матча прави впечатление, че Найденов, който играе като ляв защитник в схемата на Ботев Враца, много често отива при Дарко Савич и капитанът Росен Ванков успява да направи така, че тримата да играят в една линия и да се справят с центриранията в наказателното поле. Добър прием в защита за домакините. Гаджев. Сега възможност за Левски. Савич чисти в нов ъглов удар. Много дълго време Левски не беше отбелязвал гол след тъглов удар, но ето че още на старта на пролетния полусезон срещу Черно море Иван Цветков успя да отбележи след изпълнение на корнер. Райков. Диамотен можеше да играе с топката, но пред очите му футболист на Ботев Враца я изчисти. Натиск на гостите. Жуниньо. Ново центриране. Този път към Милиев беше насочена топката. Много добра изява на Росен Ванков. Димов. И никакви проблеми за Веселин Цветковски. Ето го Тихомир Найденов. Дава всичко от себе си през това първо полувреме. Левият защитник на Ботев Враца успява да неутрализира включванията на Симеон Райков. В дясната зона от атаката на Левски успява да помага на Ванков и Савич в центъра на отбраната. Разбира се, за това му помага много неговия партньор Ивайло Раденцов, който играе като ляво крило за домакините, но постоянно се прибира плътно в своята половина и играе много солидно в защита. Това позволява на Найденов от своя страна да се прибира в центъра на отбраната и да помага на Ванков и Савич. Цветков. Нарушението е извършил Иван Цветков срещу Мартин Богданов. Милиев. Сега Диамотен може спокойно да върне към Пламен Илиев. Старокин. Цветков. Дясно е Мюдър. Райков на върха на атаката. Жуниньо също е в наказателното поле на домакините. Неточно отиграване на Цветков, но всички полеви футболисти на Левски са в половината на Ботев Враца. Този път домакините са плътно прибрани около наказателното поле. Виждаме обаче безобразния начин, по който Левски им пропилява поредното си нападение. Много активен е Нуно Пинто, левият бек в състава на Левски. Един от най-постоянните футболисти на сините от началото на пролетта.
Виждаме обаче, че днес гостите от София много трудно създават положения. Сега Гаджев към Жуниньо. Ето едно интересно и красиво решение. Жуниньо, удар от дистанция. Ъгов удар. Това бе всичко, което успя да направи Веселин Цветковски. Погледна терена пред себе си, защото той можеше да му коства много в този момент. Виждаме при втория отскок на топката, тя промени по един много странен начин траекторията си и можеше да го изненада по един неприятен начин. Центриране. Успяват отново да изчистят, но сега Старокин стреля. Ударът му е блокиран. Продължава атаката на Левски. Пинто. Петров е срещу него. Гаджев. И нова изсипана топка пред вратата на Боте Враца. Цветковски лови. Стабилен вратаря на домакините. Между другото, той е един от футболистите, които са продукт на детско-юношеската школа на клуба. Една минутка добавено време на първото полувреме. Трудно бих могъл да изкажа някакви суперлативи за това, което видяхме през първата част. Доста посредствен футбол ни показах отборите на Левски и Боте Враца, и докато възможностите на Боте Враца са значително по-ограничени, то тези на Левски предполагаха нещо повече през тази първа част. Това ще бъде и последната възможност за първата част. Тя се открива пред гостите. Официално предупреждение и жълт картон, който получи Тихомир Найденов. За това нарушение срещу Димов, но Пинто е за топката. А шестима негови съотборници са в наказателното поле. Всички футболисти на Боте Враца прибрани пред своята врата. Центриране на Пинто. Топката не беше изчистена добре. Продължава опасността. Удар в гредата на Диамутен. Ето че в последните секунди на тази първа част Левски стигна до една отлична възможност. Никак не беше лошо изпълнението на Диамутен. От трудна позиция трябваше да завърши тази топка. Но ударът му срещна гредата. Най-вероятно всеки момент ще чуем последния съдийски сигнал за първата част на Мартин Богдев. А в самия край на това първо полувреме Левски можеше вече да води с 1-0. Това е краят на първата част. Боте Враца Левски 0-0. Един посредствен футбол, който ни предложиха двата отбора на стадион Христо Ботев във Враца. Но в самия край Левски можеше да стигне до предимство в резултата. Левски беше отбора, който владее в по-дълги периоди от тази първа част топката, но сините така и не успяват да създадат хубаво, чисто голово положение. Ето тук при статичната ситуация и добавката на Димов с глава. Сюлейман Диамутен се озова на една отлична позиция, от която можеше да открие резултата. Хубав удар на Диамутен, мал шанс за него, обаче топката срещна гредата. Боте Враца Левски 0-0. Останете с нас и анализите, които ще направят нашите гости в студиото ни долу на терена на стадион Христо Ботев след нулевото равенство през първото полувреме между Боте Враца и Левски. Отново от пистата на стадион Христо Ботев във Враца. Тук сме заедно с един от най-обичаните футболисти в историята на Ботев,